Господин Майсилкин, господин Майсилкин, какво правите, господин Майсилкин? Добре съм, Дърта прадня деца е пръднала в гащите. Дърто магаре деца е пръднал вече в гащите. Дъртанян, какво правиш? Да ти се изпразня на козунака така. Готов ли си? Готов ли си дърт пешкир употребен? Готов ли си? Окъсан пешкир дърт. Айде, почваме. Този път ще ти разкатава фамилията. Угаснал магаре. Коч, мерисан коч. Сега ще какво ще направи ти. Ниде да се правиш на педерас. Плешо, ниде да се правиш на педерас. Сега искам да ти кажа нещо. Ти такива тениски по тялото не можеш да си позволиш да ходиш. Разбираш ли? Ти не отиваш на гей парад. И с тези червени розови цветове, дето се ги слагаш, това са младежки тениски, ти си на 65 години. Тези тениски не отиват. Служи си нещо тъмно, нещо с бродерия, нещо с екичка мъжко.